Здравейте, малки и големи зрители! Вие гледате предаването Рошавата четка. И днес имам на гости едно малко рошаво пиленце. Не толкова де, но все пак мое приятелче. Започват нашите великденски идейки, темички и стартираме с първата. Ето това хубаво пиленце. Доста кротко, спокойно седящо, с едни огромни дълги краченца. И сега, виждате, тук съм приготвила още няколко негови приятелчета. Ще ги направиме, за да могат да им е по-забавничко и веселичко и да си ги аранжираме. Хайде да видим нужните материали и стъпките. Не е сложно. Нужните материали днес: стиропорено яйце. Ето, продават се най-различни по големина. Вие ще решите какво да вземете. Малко акрилни бои, няколко клечици, баркалки, шишчета, каквото решите за крачетата. Няма много сложни материали. Може да се справите с това, което имате. Първоначално аз леко ще сложа на едно шишче, за да мога да покрия с гъста акрилна боя. Един или два пъти ще нанеса, за да стане плътен слой, да стане нашето яйце в даден цвят. А вие, ако искате, можете да комбинирате и няколко цвята, да стане по-цветно, но аз ще разчитам на перата, които в последствие ще добавя, за да стане малко по-цветно това пиленце. И виждате, като самия автор и водещ има едно хубаво перчанче. Такова едно рошавичко. Ще видим следващите какви ще станат. И слагаме акрилна боя, изчакваме да изсъхне още един път, поне два пъти да стане. И сме готови да пристъпим към следващите стъпки, които са малките детайли, най-важните, най-интересните и най-забавните, за да стане нашето пиленце такова едно усмихнато, весело, щуричко. Такива може да си направите най-различни големини и да аранжирате една прекрасна великденска аранжировка или така около нашите великденски яйца, които ще направим. Те така хубаво ще стоят штръкнали. Представете си вашите яйчица ниско-долу и няколко пилета тип пазители около яйцата, защо не. Нанасяме няколко пъти акрилна боя, казах гъста, изчаквайки да изсъхне и ще продължим с следващите стъпки. Винаги почистваме и измиваме четчиците. Виждате, нашето яйчице го оставихме ето тук да съхне. Така може да си приготвите най-различни цветове и така сте извадили боичките да рисувате. Следващата стъпка, нашите готови, вече изсъхнали яйчица. Имаме личицето, една човчица, две хубави силдурски очички, малко с маркерче да нарисуваме вежди и останалото са крилцата, опашката и крачетата. Сега, първоначално предлагам ето тези по-тънките баркалки за кафе, на средата да ги счупите. Долу-горе, ето, добре ми се получи почти на средата. Това са краката на пилето. Ако ми се виждат малко малки, примерно за това жълтото много добре ще ми стоят, но за това другото ще направя две отделни, малко по-високо. Чупят се лесно. С макетно ножче леко прорязваме вътре стиропореното яйце ниско-долу. Може и леко с ножичка за върха на ножичката също става, за да можем да мушнем крачетата. Можете едното по-напред, другото по-назад, леко по-страни. Вие преценявате как ще ги сложите. Ето го, моето пиле. Може и горещ силикон, ако нещо не е стабилно, да добавите. Ще бъдат заедно, примерно тези двечките. Аз съм сложила една основа дървена шайба. Вие може да решите някакво камъче, нещо друго да намерите. Ако направите една основа,
малко по-широка като полянка и в последствие залепите краченцата, или ако вашите краченца са малко по-големи, би могло да понесе и да стои самостоятелно. Но все пак малко, за да се балансира, но трябва плътност, на която да стъпи. Основата, краката, ето тук съм си очертала едни, от ева хартия, филц. Може и картон, нещо по-плътно да намерите, да сложите. Може да сложите и няколко пласта един върху друг и да изрежете. Като тип триъгълничета, тъй като сега червеното яйце ми е по-голямо, определено ще му трябват малко по-големи крачета. И ето може да очертаете като едно триъгълниче. Не е нужно и да бъдат абсолютно еднакви. Могат да бъдат оранжеви крачета, червени. Вие решавате какви цветове. Може и върху ева хартията и да порисувате с акрилни бои и да станат още по-цветни вашите краченца. Ако решите. Ето как от триъгълника леко аз ще изменя формата и ще станат крачетата. И пръстчета ще му направя. Важното е как ще изрежете също. Ето за жълтото пък примерно ще ги оставя ето така. С ножичка много лесно се реже ева хартията. Ако нещо не ви харесва, винаги може да изрежете и после още. Махаме от голямото парче. Винаги съм казвала на малките наши ученици, по-лесно се реже, като примахнем по-голямото количество. И вече можем леко и финно да отрежем това, което сме нарисували. Ето вече изрязахме краченцата, примерно тези за жълтото пиле, а тези за това по-голямото червеното. Наистина можеха малко по-големи може също, но всеки от вас ще реши как ще изглежда, да не е пък и голям гигант. Сега с горещ силикон много малко слагаме тук на клечките и залепваме. Може да разместите и краченцата малко. Едното стъпало по-напред, по-назад, нали? Леко наклонено, вие преценявате как ще ги направите. Първо преди това проверявате, ако искате да е изправено, да не стои леко залитнало. Следващите стъпки са, краката са ясни. Избираме, ето примерно, леко си личи тук стиропора, ако 2-3 пъти нанесете, но пак леко, ефектно стои. Тук ми е по-чисто за лице. Другото, което ми трябва да избера сега е момента, колко големи очички. Ако нямате от тези мърдащите си очички, има едни други тип като пирончета, нали? Могат направо вътре да потънат. Ако не, от ева хартия или друга, изрязвате очички, рисувате с маркерче дори, винаги можете да се справите. Хайде да видим колко големи очи ще сложим, да преценим какво лице искаме да изразява. Сега, тъй като това яйце е червено, ето сега не съм съобразила да взема, ще си взема друг материал. Клюна трябва да е оранжев, нали? Тук ще се вижда добре червеното, но тук ще трябва да е оранжево. Може да го нарисувате, но много красиво стои друг материал, примерно ева или ева хартията или филц. Как изглежда клюна? Като един ромб. Ето сега, примерно мога да използвам ето тук как е напреде отрязано парченцето. Винаги съм казвала едни такива парченца да си ги пазите. Сега за жълтото пиле ще пробваме да видим големината на клюна, дали ще ни хареса. Даже можем нарочно да издължиме едната част. Сгъваме и ето ни клюна. Така като го прилепим, имаме клюн. Човчицата на пилето. Може да я залепим и в последствие да намалим. За червеното ще си намерим оранжев такъв материал. Очите сега ще преценим какви да бъдат, колко големи и
Впоследствие перата за крилцата и опашката. Ето аз вече си изрязах едно ромче за човчица. Виждате тази по-издължена, малко по-островърха част. Ще сгъна на две, примерно по-дългата отдолу човчица. Тук ще сложа малко лепило и в последствие мога и тук една капчица, за да изглежда като притворена уста. Ще ни трябва горещ силикон, ето и очички, кръченца, всичко ни е наред. После ще сложим и крилцата, за да могат да полетят. Евентуално с тия дълги крака могат и бързо да бягат. Слагаме малко една точица на върха, даже леко само самия силикон, колкото е пуснал. Отваряме, така да стои. И намираме лицето, точно къде ще сложим човчицата, колко нагоре, колко надолу, къде ще бъдат очите. Все пак, всеки един от вас ще си прецени. Ето човчицата. Реших, че малко по-големи очички ще избера, за да бъде така по-симпатично. Защо не и да бъдат, нашия оператор Румен предложи да бъдат две различни. Все едно е смигнал или леко едното, кое е по-голямо, така леко очудена. Няма лошо, направете ги много цветни и весели. Проверете очичките отзаде, дали нямат от тези самозалепващите се, защото и като сложите и горещ силикон няма да ви се получи. Махате. Аз лично лепя всичко с горещ силикон, не разчитам на лепилото. Дали под наклон ще сложите очите, колко близо до човката, ще бъдат интересни. Видяхте стъпките, как слагаме клюна, очичките и сега ще видите и крачетата в последствие, как ще добавим. Много малко долу на самите клечки слагаме горещ силикон. Впоследствие винаги можем още да добавим. Натискаме и нашето пиле би трябвало да има стабилност, но ако няма, просто ще направите малко по-големи крачета, защото е прекалено голямо яйцето, после е много нависоко сложено с тези краченца и може и да не успее да стои стабилно. Да, ако залепиме краката, ще бъде стабилно. И в последствие то ще бъде, ето тук ще го сложим на средата. Можете да добавите и полянка, и други неща, цъфнали цветенца около него. Можете на краченцата с един маркер перманентен, примерно, да понарисувате малко на краката. Може и ногти, може много цветни да ги направите. Вие решавате колко възможности имате. Ето и голямото пиле. Сега ще направим и малкото и последствие перцата и крилцата и опашката. Ето нашите пилета вече са спокойно застанали. Това след малко ще го сложа да си говорят с другото пиленце. В момента съм му сложила едни клечици да му държат краченцата. Сега е момента да намерим вече подходящи перца за крилцата, опашката, защо не и малко рошово перченче. Не е нужно да бъдат, щом е жълто пилето, да бъдат и жълти. Може и други тонове. Примерно на червеното, защо не и розови крила.
Сега ще поровя малко, ще погледна. Част от тях, ако ето това ми харесва, ако е прекалено дълго, мога част от него, примерно, да махна с ножичката. Ето. И ето така. Не забравяме, че леко назаде са извити крилцата. Не, че и надолу не е добре. Може и леко да ги вдигнете. Вие преценявате. Поглеждайте от всякъде, завъртайте го. Вече имате не яйце, а пиленце. Така че изходихме от формата на яйцето, но имаме пиленце. Ето това крилце тук ми харесва. И така ще подбера и отляво, и отдясно, и за опашката. Ето тези съм приготвила за опашката и мога лекичко с шишчето да направя една дупчица и с малко горещ силикон леко да ги мушна, за да могат да щръкнат. И ето го, примерно червеното пиленце. Защо не и някаква прическа последствие, но първо да открия нещо, което ще му ходи. Примерно, защо не да бъде по-цветно, с няколко цвята, би могло. Отново с шишчето, дупчица. Тези перца са прекалено мънички, но ще внимавате да не се изгорите с силикона. Така и да не е толкова щръкнала косата му. Така, ето го, как изглежда. Можете едни по-малки яйчица, нещо да сложите като негови по-малки дечица в краката. Много интересно може да разиграете. Хайде да направим и следващия. По-малкия този сладур в жълтичко. Поглеждайте го в лице, за да не стане така, че крилцата са прекалено напреде, леко по-изнесени, трябва да са странично. Това малко първото е леко напреде, сега ще го завия лекичко назад да дойде. Малко ще капна горещ силикон. Поглеждайте нещата, не бързаме да лепиме, нали? Но те са толкова цветни и рошевички, че стоят симпатично всякак. Ето го. Прекалено се е разрошил. И сега остана опашчицата. Може да комбинирате жълто, червено, оранжево, да стане по-цветна. Може пък една по-дълга да му я направите. Защо не? Ето така леко надолу. Я да го видим как изглежда. Вие го виждате, аз виждам отзаде. Хубаво е да поглеждате и странично нещата. О, много добре му стои. Страхотно. Страхотен, с една по-дълга опашка. Защо ли го видях като момче, не знам. Сега, защо не и малка прическа? Ако искаме, може и пък той да няма прическа. Хайде да е без. Сега ще ги подредиме тук заедно на тая основа и вие, ако решите, винаги може да сложите малко тревичка, нещо като мъхчета, цветенца, да си говорят, да бъдат завъртяни един срещу друг. Вие преценявате как точно ще изглеждат. Вече сме готови с пиленцата. Остава сега да го подредиме. Ето този последния непослушен, може би, да си говорят или нещо да ви кажат. Имат нещо много важно да ви кажат. А то е предизвикателството на рошовата четка, да не забравяме за него. Виждате изписани на екрана имейла, на който може да изпратите снимки на нещата, които обичате, правите заедно с мама, с някои приятелчета. Пратете снимки, а ние ще ги покажем в следващите предавания. И нека сега да видим изпратените снимки от нашите зрители. Благодаря ви много! Изпращайте, с радост ще ги покажем.
Благодаря на зрителите за снимките. Страхотни са. Пращайте още много. Прекалено много. Няма нужда да се притеснявате. Пращайте, ние ще ги показваме. И ето го, този непослушния с една много красива опашка. Красота. Ще го сложа ето тук да си говорят двамата. Аз си мисля, че даже май не искам много да му обръщам внимание. По-скоро си мисля, че ще закрие предаването. Ето го, аз мисля, че просто не иска да му обърне внимание. Ето този му говори нещо в оранжево, но той гледа към вас, към камерата. И в случая, нека му дадем правото да си каже каквото има. Вие гледахте предаването Рошевата четка. Автор и водещ беше Надежда Русева. Тази тук горе, която говори вместо мене. Аз бях малкото жълто пиле, което иска да ви каже довиждане, иска да творите и да ни пращате снимки. До нови срещи, а ние тримата ще бъдем някъде декорирани и ще ви посрещнем в следващите предавания. Очаквайте още интересни теми за Великден и ние с радост ще помахаме на следващите идейки и отстрани ще гледаме какво ще се случи. Хубав слънчев ден и до нови срещи! Три, 2, 5, 10, 22. Ще вземем да полетни напред, не мога да го спасим, че падне от високо. Устата сама тук говори добре. Ко правите, бе? Ко правите, бе? Кой трака? Що трака? Пилето трака. Тъй като на авторката перчамчета, бе. Сладурски.